братя соросоиди, ние неофициален кеш имаме. Соросоиди, здравейте, как са вашите хеуроиди? Председателя ви храни се с сперматозоиди. Да не се обиди. Исках да кажа скариди. Шо Петков паркира на място за инвалиди. Да не се обиди. Слушайте сега. Искам кът на Радев от баварци кортеж. Искам Купринков да ми носи кеш. Искам с Лена парапетен леш. Искам кът Киро бесан да бъда свеж. Курерка подайна сам един строеж. Аз съм по пенюар да ми сервира фреш. Искам от кеш да имам световъртеж. Майко стана мазал. Соросоиди, къв видите Радев потичат лилиги. Асен кът го види се представя с вериги. Да не се обиди. Исках да кажа с книги, шо в партията ви толкова с разврати интриги. Да не се обиди. Искам Карадев на градски брегове. Искам от Намирчев иглите за шкембе. Искам Прокопиев пара да ми даде. Искам на Варненски кмет да съм дете. Капитал ще пази нашите гърбове. Тога ще ви покажа аз как се краде. От толкова с мангизи направо ня съм добре. Пилот, земята те зове, тук не е небето. Върлихте страната ни в разруха. Председателят ви чуваме, а обичал да духа. Да не се обиди. Хвърлихте страната ни в разруха. Председателят ви чуваме, обичал да духа. Аман от вашето крадене, марш от нашите градове. Колко още тровене, тролене, всички сте за колене. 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 Соросоиди, здравейте, как са вашите хемороиди? Председателя ви храни се с сперматозоиди.